хора! Аре, отваряй. Днес ще играем... Дорс, Аре, мълчи, бе, ей! Това е моят канал, ще мълчиш. Топа. Играеме OG игри. Както виждате, преди много години, преди една година, играх Дорс. И сега се връщам с моят приятел Гопи. Последните видеа с Гопи, защото Гопи ми е единствения приятел. Много ми е тъпо. И в момента ще играем Дорс, целта е той да ме кери, аз да си ходя. Аз не те кера, добре. Аз си ходя, брат. Да, взема няколко фотки. Ти си за окраска, добре. Аре, мълчи, бе, смешник. Ще умреш първи. Сега не знае коя врата е. А? И какво? То няма как. Трябва да си до 15-та. И оттам почват странните врати. И аз седи да взема една стотинка, че ми е много... Аха. Това е да се хилнеш. Да те наплескам ли с перцове, брат? Ще го наплескам аз, аре, ходи. Още име да взема една стотинка, за да... Аха. С кой бутон? Аха. Ето, бе, за първи път взимам стотинки, защото съм от нов акаунт. Аре, направо ръшкаме. Аз намерих някаква тайна стая. Няма нищо. Са кои са яй... Чакай малко. Охо, е така. Надявам се да минеме. Ти минава ли си някога Дорс? Близко. Не си я минавал? Много близко. Бях на стотната, но не знае как да го направя. Аз дори имам видео как умирам на стотната, между другото. Аз съм я минал два пъти. Един път с... един път сам и един път с едни руснаци, които ме кераха. Да, ти винаги с някакви чужденци. Един път съм я минал... Запалка. Сам съм си я минал един път. Ние чакаме Гопи, той е трайхардър, даже най-вероятно му чувате бутоните, защото той... Трудно му е. Да, на стотната. Върно си ме, чакай малко, да. Камера sensitivity, що не ми е на едно, бе, луд? Вече е по-добре. Майка му да е. Един сперт, бати луксозното. Трябваше аз да го взема по принцип. Сенош, защо пък ти си беден? Бати бързя. По-спокойно, бе, няма ти ги взема. Гледай на някъде при тебе. Аз ще си увелика... Брат... При тебе е смръдното. До сега играх почти без звук. Не гледай. Да, бе, знам. Брат, аз съм играл много Дорс. Пробвах се. Трябва да се скриеш. Мен ме фана топките. Скрих се. Аз не мога. Аз не чувам нищо. Не ме фана ме за топките. Скрих се в стана. Ти къде си скри, бе, Луд? Не. Аре, идвай. Платих си робъкси, аре, идвай. Какво си платил, бе? Аз винаги имам... Апсепт. Апсеп ли да цъкна? Защо не ми ревайва, бе? Апсеп ли да цъкна? Да! Ето. Брат, на мен ми направиха комбо. Ти не знаеш какво ми се случи, аре да ме изчакваш. Аз не виждам. Малко по-бавно, Минус робъкси. Брат, ти имаш и без това, какво се правиш? 50 робъкса. Минус 3 ле. Аз защо не го... Аз не чувах, аз затова умрях. Аз ти казах, очите. Аз вече съм на... Проблема е, че съм по-малко от половин сега. Аз също. И пак си картините, брат. Погледни около тебе. Не виждам, имам картина. Не ме бе. Клекни и ще минеш по-бързо. То си повярва. Аз не съм слаб, бе. Не знам.
О, тук е моя. Що? Ага, добре. Защото... Три, две, едно. Да, влезе. Бати силното. Не ме бе хора, Дорс играе със звук, ако не ме чувате, тъпо за вас. Аре, ти си! Не, чакай! Да. Късметлия. Най-тега ви. Късметлия. Учи. Мене ме удариха само малко. Мен ме удариха 2 пъти. Бълък, защото си бълък. Абе, аре свети напреде, бе. Абе, думкай се отзада, бе. Думкам те тебе отзаде, бе. Прат. Не. Мишо, кукна ти. Това не е кут... Ох, Бати късмета. Коя врата сме? 28. 28. Ти ги забираш. Да си купиме кръст и някакви работи. Ти си имам 6. Трябват ни 9. Сега се връщам. Сега се връщам. Абе, ти двамата е по-бързо. О! Това е якото. Еми аз го намерих. Сега се връщам, вика. Аз го намерих, му викам, той ходи на някъде. Чакам те, патенце. Вижте му скина колко е беден. То нещо му стана. Ало! Ей! Пак с перцове. Ми другите ги няма. Ало! Не се чуваш. Знаеш ли, че не се чуваш, а? Да, знае. Добре. Добре, знаеш. Щом знаеш. Браво, бе! Ти добре, че... Ти умрях заради теб. Абе, тук ли си, бе? Не, брат, умрях. Сред нас ли си? Не, след вас съм. Сред нас ли си? 33-та врата. Къде си, бе? Напреде! 33-та врата. Ама защо бягам толкова? Да. 33-та врата. Убеден съм. Казвам ти, брат. 33-та е. Брат, нямам никакъв хелп, моля. Казвам ти, аз имам по-малко, аз имам мен му хапа. Брат, виж как казвам, там вратата. 33-та, 33-та, казвам ти. Заклей се. Видях она. Казвам ти. Тъп си, брат. Викам му, 33-та е, той не, брат. Брат, не знаеш. Аз ти казах! И аз имам ключ. Отворих се. Бат, гею. Мига. Коя врата е? 35 търсим, 35-та. Тука. Не, яко. Кое? Ти си обикаля, аз си хода. Хора, ако ви харесват видеа на Дорс... Имам 1000. Да, знам. Това най-вероятно ще бъде... Охо. Не, яко. 37. Горе. Хора, ако ви харесва... Това между другото май е единствената Roblox игра, която обичам да играя. 37, бягаше. Знам, брат, не съм го правил от 2 години. Бягаш. Готов съм! Бягаме. Ело бе! Взема помощ! Напред! Надяво! Да. Аз се пресекнах да ти взема парички. Минах го! Аз съм изрод! Аз съм най-добрия. От някъде чух парички. Ти ли беше, бе, копеле? Да.
съгнах. Викаш да си вземеш за вкъщи. Да. О, виж! Охо! Вземи ги. Взех си. Взех. Вече почти 1000. И сега тук пак второ ниво, нов апдейт. Да. Ха-ха! Щева майката. О, аз си се крия, ела, крием се! Крием се! Идва. Не е яко. 3, 2, 1. Аз се крия, не е. Не ме бе, живея добре, умрях. До мен си варат за газа. Какво че не чувам, какво че бъгна? За газа съм те фанал. Не ми избягал той. О, за газа. Не усеща. О, баки режим ключ, майка. Не пипай, не. Запалка! Имам си запалка. Ама на мен не трябваше, аз имам напълна на почти. Еми, затова на мене. Да си имаме и двамата. Едвам се навих да играя Roblox, особено тази игра, бе. Следващата е тази спец... Моля, ти ме накара. Ой, крашна! Аз ти казах, ако искаш може да играем Дорс, понеже не съм снимал. Какво правиш с часовника? Забуждаш го. Аз май го. А? Като го О, килчета, ще ги взема и аз да си купа нещо. Бати покука. Слушай, часовника, като го цъкнеш и онзи отива до него 30 секунди, примерно. Ако те нападне... Какво? Ако онзи те нападне, навиваш часовника и го мяташ и онзи седи на часовника 20 секунди, примерно. Как се мята? Не знам, не го хъби. Ти го изхъби. Сега си го вземи. Как? Айде. Просто оставяш го и какво правиш после? И то си цъка и онзи отива при него, демек оставаш го някъде и отиваш на другия край на мапа, примерно. Мале как ми лагва, брат, защото съм стримнал в Дискорда и във всичко. Черня ни настига. Какво се случи? Какво стана? Наебаха те. Защо? Хванате, подгоните я, са и те подгоните. Защо мен? Не знам. Аз какво направих? Май му изяда закуската, застана му на закуската, пък не знам. И Гопи умря на 50-та, защото е бълък. Не, вярно, лъжи. Какво лъжа, бе? Аре кажи, бе, а? Признай си, бе, педал. Лъжи. На коя умря, бе? На коя умря, бе, педал? 50-та, защото достатъчно. Аре, отключвай ми. Не можеш да го метнеш. Какво се пробваш? Екс, дроп айтем. Искам да го дропна. Не можеш. Пиши, че може. Айде, вземи си го. Вземи го. Аре, отключи, бе, бабиш. Аре, отключи просто. Сега в уста. Ще кажеш нещо. Ще те буксирам. Аре, отключи просто, бе, брат. Аре да продължаваме. Good boy. Сега ще видиш, ти бръкна с лок пиковете отзаде, брат. Не, няма да ме хванеш. Сега ще фана. Ще ме хванеш. Само си взема малко пари. Ще ме хванеш за дедовия. Сега ти ще ме фанеш. Ако знаеш къде съм си гей. Знаеш, гей си, сега ще фанеш ти. Гей си. То ми лиже пишката. Бъркай. О, лижи ми пишката, лижи ми, айде, лижи ми. Лижо пишкач. Бати вързани. Аре, забирай парите. Ти си парите. Не, няма. Ти си човека с парите, бе. Имам само пари. Хора, ако видеото ви е харесало, другия път ще играем А1000, защото може да си го позволим, нали така? Може да го. Да си има. Какво бе? Другия път ще играем А1000, ако Не е яко, провери. Ох, добре, не, насам съм аз. Повтаряй си. Ого. Циганин. Нищо не съм ти взел, просто го погледнах. Едно има нещо, освен пари. Дори нямам стотинка, брат.
Окей! Да, когато отвориш ти, той не харесва бедните. Моля! Беден си ти! Нищо, държи си лок клиповете, защото не мога да ги държа. Просто ги пусни, бе, брат. Аре, бе, оха! Добро момче. Та ще виж. Та ще ти Аре, казала. ще те запаля, бе, ела, бе. Ела да те запаля, бе. Ела, бе, за тебе съм, бе. Гледай, бе, тъпък! Мале. Влезна ли вътре? Влезна ли вътре, а? Айде пак. Жив съм, бе. Аз се скрих под леглото, майка ми. Аз съм жив и продължавам. Чакай ме! Чакам те. Чакаме той! Чакам те! Защо съм толкова бързо, бе? Защото те чакам. Да. Айде. Са пак, само гледай, са пак аз ще го намеря. Бати надолу. Не. Аз знам къде е. Бати сопа, той още е във вентинга, аз съм излезнал, чакам го тук. Ти го цъкна ли, бе? Що не ми каза, бе? Аз отдавна го цъкнах, бе. Аз цъкнах баща. О, не! Аз се преебах. Маля, добре, че не видях какво се пробва. Какво взе? О, взех с перцове. Да, аз съм фул. Дали, бе, брат? На коя става сме? 16. Премига. Ма няма А, не, има гардероби. Намери си гардероб. Това е моя, бе! Какво идва на моя гардероб? Бягай, бе! Ще отида на по-предни. Кендъл! Намерих си кендъл. Не беше умна идея, аз имам запалка, трябваше да ти го дам. 19-та търсим. Търсим 19-та, бе, брат! Казвам ти, търсим 19-та, ти влизаш 20-та или в 18-та пак. Светлини. Да. Какво, бе? Какво аз, бе, ти? Абе, ти За си... малко да пукнем, бе. Ти щеш да пукнеш, за какво дойде при мене, бе, тапак? Насрах си гащи. Щеш да ме преебеш, ти си много тъп. За какво го правиш? Бля, ми прави дядо Коля, бе. Чупат се. Не. Аз се скрих. Какво е това? Има нещо! Аз се скрих. Той е пред теб, излез! Излез и го удари! Ще умреш! Удари го! Удари го! Какво е това, бе? Удари! Не ми взе локпика, цигарина. Не ми взе локпика. Аз го взе! Да си тръгна. Аз цъкнах квадрат на него и го изгоних, ама не взех локпик. Еми тъпо, взе ти локпика. Защото го държиш. Охо, тук е. Кое? Не знам, провери. Премигаха лампи. Ти си знаеш. То се скри, бе. Имам запалка, използвам. О, бягай. А не, това вече са най-вероятно очите. 27-ма търсиме, май. Ти нямаш късмет. Имам голямо нещо в гащите. Бутилка с вода. Ай, бягай!
Аз клъчнах, а ти и ти клъчнах. О, нов ачивмент. Големи бозови топки ачивмент. Брат, той се пробва, ма той не знае с кой има работа. С Гопи и с Митко Митков. Аре да идваш. Ма то чака, бати, педераса. Не, аз бях долу с тебе буквално. Как бе? Аз не те виждах, ти си толкова черен. Моля! Мале, Не знам. всички ме чуха. Не се ли щупиха лампите пред мен? Еба ли те или ти го еба? Аз го ебах. Трябва ни ключ, брат, намери го ти, иначе си гей. Браво, бе, good boy. Аре, включвай, бе. Той се сети Къде е, бе? В тебе. Ма къде е вратата? Абе, Опа! аз си мислих, че се базика той. Пълният тъп. О, парите ми стотинки, брат. Тук има някаква батерия, брат, да си пълним зарядното. Което нямаме. Дали? Аз се крия. Да, бе, спри се. Аз се крия. Нарочно се скрих. Да. Без базик, аз съм през контролер, няма шанс. Без да искам. О, фенерче! Не е яко. Къде има зарядно? Аз нямам нищо. Базикам се, имам кендъл, локпик и свещ. Къде си ти? Той ми взе между другото 3 локпика. Дали? Да. Ми тъпо. Виж, Това е много циганско и ми наби демидж, и това ми наби демидж, аз съм на плюнка. намерих ключа. Коя е стаята? Не знам. И двамата сме на Брат, плю... аз съм на един хит, ти си. И аз съм горе на толкова, ама може и да не умра. Чакай, мога да погледна на ключа. Да бе, брат. Да. Гайс, 27. Няма такава. 27, брат. Не ми рискувам другата. Тая. Казвам ти, брат. Ами тази ми изглежда много със, не мисля. Тая ли, бе? Не мисля, да. Много със. Много. Брат, защо е толкова дълго бягаме? Аз се крия. Не идвай при мен се. Този път не идвай на моят гардероб. Аз ще се крия. Не се занимава. Защо има две очи тук, които са много добре поставени? Сега ще бягаш пак. Само гледай. И викай като луд. Чакай да взема първо едни пари. Как ще викам като луд, бе? Аз вече съм готов. О, хилванка. Бати педераса. Ти ли, да? Не ти. Бягай за живота си. Не ми харесва. Умря ли? Сега ще ме подгазаш. Напред, първото е напред. Чу го как ми тропа. Напред, второто е напред. Минал го. Нямаше пари. Минал го. Ти къде си? Аха, браво. Нямаше пари. Веро като отворя нещо няма нищо. Гледай сега, на мен ще ми вържи обаче. Тук винаги. Какво взе? Витаминки. Браво. Витамини, минерали. Какво друго, брат? 43-та търсиме. Да. Мига! Оставам ти първия гардероб, че си по-назад. Ти си тук. 3, 2, или не? Ще поизчакам. Гледай!
Какво викаш? Мале колко са ми усилени тия колонки. То на мен не е също. О! О! Да светна ли? Няма да Аз светна. намерих без да искам. Да, бати намирането. Брат, ходех си направо, брат, аз така обичам. Джиджи. Пут! Не оцелях. Еми това ще бъде. Вземи ми айтемите. Нагоре по стълбиш. О, то с бати богатио. Аре ще те спектейтвам. Еми то си пукна. Довиждане хора, айде. Айде хора, надявам се това напълно малумно смотано видео, което снимахме и не стигнахме до никъде да ви е харесало. Малко сме не мога дори да кажа думата, представете си колко сме тъпи. Надявам се видеото ви е харесало, което така Верно, само ти. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате и да лайкнете. Надявам се да мразите Арам както аз. Какво?